Уважаеми зрители на TV7, днес в спортната част на блока от Пловдив завършваме цикъла движение и самоотбрана с СИФУ Станислав Багалев. Добре дошъл първо. Здравейте. И предния път финиширахме до темата Германия. Тук е момента, в който трябва да споменем пред зрителите за това от кога стартира или т.е. е започнала топлата връзка с представителите на Маншафт. Още повече, че дамата, която е сформирала екипа от Пловдив, е изявен германофил и симпатизирал определено на хората от... Да, наистина. Германците са една особена нация, която е изключително подредена, изключително сериозна и аз съм много радостен, че работя с такива хора. През далечната 1996 година, не много далечна, но все пак доста време мина от тогава, вече почти 12 години, в Пловдивския университет дойде една голяма група чужденци, воглавявана с грандмайстор Кит Роланд Керншпехт. Той е един от най-големите майстори в Европа и в света по бойни изкуства, един от първите въобще в Европа, който се е занимавал и с джудо, и с карате, и с таеквондо, и с борба. Той всъщност въвежда Винг Чун в Европа още през 1976 година в Кил, в Северна Германия. Той поканва грандмайстор Леон Тинг от Хонг-Конг. Той открива цялото това бойно изкуство за Запада, издава страхотно много книги, списания. И всъщност ние установихме по странен начин връзка. Той разбра, че в Пловдивския университет тогава има специалност китайски бойни изкуства. Свърза се с тогавашния ректор професор Сапарев и с тогавашния шеф на катедрата по физическо възпитание професор Веселин Маргаритов, който в момента е един от заместник-председателите на ДАМС. И чрез тези хора беше възможно тяхното идване в България. Той взе със себе си един голям екип. Там беше грандмайстор Бил Нюман, майстор по ескрима, инструктори от Германия, Швейцария и Австрия. Просто бяха невероятни. Направиха една демонстрация изключителна и ние бяхме впленени и решихме да станем техни ученици. Което е похвално. Да, нещата продължиха по един много интересен начин. Преди около 4 години реши Пловдивски университет да направи специалност бойни изкуства и физическо възпитание и те сега завършват тази година първия випуск от над 30 майстори по бойни изкуства от Германия, Швейцария, от Италия, от Испания. Завършват Пловдивски университет тази специалност, което е един невероятен успех не само за България, но и за Пловдив специално. Наистина внушителна бройка. Сега обаче отново към конкретиката. Нека да поговорим малко повече за стратегията на поведение, която има два аспекта, разбира се. Когато един човек е нападнат, той най-вече е уплашен. Затова ние трябва да се опитаме да контролираме себе си, най-вече психически. Когато успеем да възвърнем вътрешното ни усещане за някакво равновесие, ние можем и да реагираме. Затова винаги съветваме на хората, които са нападнати, те да говорят, да се опитват да сложат ръцете пред себе си, за да не бъдат ударени, докато говорят. Никога да не говорят с ръце долу, защото лицето е открито, а там е една от най-опасните зони за атака. Също така е добре да бъдат прикрити и в долната част слабините, затова съветваме винаги единия крак да е напред, за да може да предотвратим атака в слабините. Ако сме нападнати вече с оръжие, това е голям проблем. И ние трябва да внимаваме какво е оръжието. Те са различни видове. Огнестрелно, удръщи и режещи оръжия. Сега ще поговорим за удръщите оръжия. Те имат голям обсек на действие, затова ръцете не бива да са напред, ръцете е добре да са по-назад и ако ни удрят, ние трябва да отстъпим. Да отстъпим веднъж или два пъти и вече когато другия се опита да се засили да ни удари, ние да се опитаме да влезем и да махнем оръжието, защото когато сме в близка дистанция, удръщото оръжие няма добър обсек. И съответно, ако сме нападнати от повече от 1, 2 или 3 или 4 човека, това е много опасно. Трябва да се огледаме. Хубаво е зад нас да няма стена, защото ако има стена, няма на къде да отидем и да избягаме. Също така е много важно да не влизаме директно в групата, защото тя ще се затвори и ще се получи като един пакет и ние ще се окажем на земята ритани от всякъде. Най-добре е да изберем обходен маршрут. В смисъл да изберем този, който е или най-отляво и най-отдясно, да атакуваме него и след това да се опитаме да или да избягаме, или да атакуваме другите. Добре, времето пак ни притисна. Следващия път ще поговорим малко повече за едно специално четиво, което е посветено на движение и самоотбрана Винг Чун, но за него, както казах, след броени дни. Благодаря ти за днешната визита.